Добър вечер на всички. В начало ще се помолим. Велики Татко мой Исусе, благодарим Ти, че Ти ни обичаш. Благодарим Ти, че Ти си тук между нас. Велики свят, Исусе мой, помогни да почувстваме Твоята намяса. Нашата вяра ни доведе тук, свят, Исусе мой. Помогни това, което си приготвил за нас. Нека наистина да го приемаме в нашите сърца и да сме послушни на Теб, Татко мой Исусе. Ти искаш да бъдем и Твоите чада, но без Твоята намяса, без Твоята сила, Татко мой Исусе, не може. Както Ти си искал сила от Твоя баща, така помогни на Твоите деца за нас. Дай ни сила, Исусе мой. Това, което ще чуем, наистина да ни зарадва много. Помогни ни да живеем за Теб, Татко мой Исусе. Помогни ни да не се страхуваме от нищо. Нека наистина да изучаваме Твоето Слово усилено, за да нямаме страх, защото страхът идва само от дявола. Велики Исусе, благослови нашия пастир, който си избрал да говори. Ти говори чрез него, нека наистина да се насърчаваме от Твоето Слово. Бъди благословен, свят Исусе мой. Амин. Сега ще чуем една хорова песен. Thank you.
За хората ние не знаем много, но можем да разберем за тях единствено тогава, когато пред тях се стане решаващ въпрос и те трябва да решат. Един чорбаджия е трябвало да подари нива. Нива на своят ратай, който е бил скромен човек, но тайно завистлив и алчен. Отивал на църкви и се е покланял на Бога в съботен ден. Обичал истината, но не обичал Бога толкова. И тогава със своята съпруга чорбаджията казал: «Жено, ние имаме много ниви, искам да подаря една на този наш слуга, но при условие да си избере коя нива и ако може до зале слънце да окоси, негова ще бъде». Скъпи приятели, чорбаджията поставил условието, обаче този, който е бил ратая, не му е било чуждо да бъде доволен от себе си. Да каже: «Богат съм и ще забогатея още». И тогава, приятели, решил да избере най-голямата нива. Но условието било: до зале слънце не окосиш ли, нищо няма да имаш. Плюл на ръцете си доволният ратай и почнал усилено да коси. Колкото обаче е окосил, сили държат ли непрекъснат? Почнали раменете, мускулите да ослабват. Обаче той казал: «Ти можеш още! Давай, дръж се! Ще имаш много!» Почнал още да коси. Но вече слънцето е тръгнало да залезе. Този ратай вече бил много уморен. Едва краката са го държали. Слънцето залязло. Ратаят не се е прибрал у дома, а семейството го чакали. Изтичали децата му да го потърсят и го намерили паднал на средата на нивата, не можал да окоси. Жена му плакала, обвинявала чорбаджията за убийството на нейният съпруг. Тогава обаче той е отишъл при нея и казал: «Жено, твоят съпруг знаеше, че имам още много ниви. Имаше ниви, които можеше само за един час да окоси. Но това беше неговият избор. И тогава, когато е трябвало да го погребат, знаете ли какво е писало на надгробната му плоча? Този почина от алчност». Доволни ли сме като християни днес е въпрос, който Бог поставя пред нас. Защото всичко, което може да се пресее, ще бъде пресято. И онова, което Бог ще пресее, ще го пресее на време, защото ситото ще се разклати и сламата ще бъде отделена на време от зърното. Бог няма да се бави, Бог грешки няма да допуска. Много самодоволни християни ще бъдат погубени от собственият си избор, който ще правят тук на земята. От собственото си поведение и надценяване на своите способности и сили. Много хора от нас казват, че може би ще се справят с това, което са днес. Но само Бог знае кое е зърно и кое е плява. Никога не тръгвай навън, без да провериш какво Господ иска от теб и какво ти си готов да правиш. Защото обикновено тръгваме уверени навън, когато искаме нещо да вършим, продиктувано от естеството ни, и често пъти оставаме вътре, когато Бог иска от нас да излезем навън и да свършим работа. Ние обикновено, скъпи приятели, християните на последното време, държим много за нашата външност. Много държим. Та топло къдрене, та студено къдрене, та къдрене, та оплешивяване, на всичко държим. Искаме да изглеждаме страхотно отвън и ние държим на това. Но Господ каза, че това, което Бог ще провери, е това, което е вътре в мен.
И ние трябва да проверим себе си, скъпи приятели, и как изглеждаме отвътре, защото не е лошо никак да поддържаш външността си, но е много лошо, когато държиш само за външността и занемеряваш вътрешността. Сега и днес Бог иска да проверим какви сме вътре. И ние нямаме никакво време за губене, защото вътре има много неща в нас, които трябва да коригираме, които трябва да синхронизираме и да хармонираме с Христовата воля. Не го ли направим? Ние ще бъдем, скъпи приятели, в противоречие с Христовата воля и ще се превърнем в плява, за която Библията казва, че нейната участ ще бъде изхвърляне навън и след това изгаряне. Ние трябва да знаем, че както сме крайни за външността ни, трябва да държим и за нашата вътрешност. Доволните християни обаче не гледат към сърцето си. Те само гледат онова, което отвън се цени и онова, което те изглеждат отвън, защото онова, което те считат, че изглеждат, е достатъчно за тях. Но Библията казва, Бог не гледа на лице. Това, което Бог ще търси, ще погледне към църквата си, е да види как изглеждаме отвътре. И много пъти ще бъдем проверени, но онова, което ние вършим чрез грехът, е избутване на Христос от сърцето ни. Не те желаем и не те щем. Това е викът на греха в нас. Приятели, в Първо царе, 15 глава, 13 стих, един познат случай в Библията ни се говори за това, че някои хора са решили да вършат неща, които не са угодни на Господа. Нека да го прочетем. Първо царе, 15 глава, 13 стих. Да го прочетем заедно. И когато Самуил дойде при Саула, Саул му каза, благословен да си от Господа, и изпълних Господната заповед. Интересна работа. Един цар считаше, че това, което е натоварено от Господа, че всичко, което Господ му е казал, той го е изпълнил, както Господ го е казал. Само, че, приятели, той го направи според начина, който той си и хареса. И ние някой път си пригаждаме християнството, така както на нас не се вижда за добре. Както ние си мислим за добре. И си мислим, щом така е добре, и Господ ще се съгласи с нас. Но направи нещо, което на него Господ не му беше позволил. Видя му се добре и той постъпи според собственото си желание. Видя му се за добре. Що пък да не го направя? Че какво толкова ще има, ако го направя? Но, приятели, повярвайте ми, Бог е ревнив и няма да остави да правиш неща, които Господ ти е забранил. Доволен от себе си, той направи неща, които Бог ясно предупреди, че трябва да ги прави само тогава, когато Бог разрешава и ако нещо е според Божията воля. Библията обаче ни говори за Саул, че е бил самодоволен човек. От времето, когато почна да гони Давид, друг дух започна да управлява животът му. И решенията, които взимаше всеки ден, бяха противни на Божията воля. Реши да принася жертва на Бога. Жертва, която Господ му каза, ти няма да ми принасяш. Ще изчакаш пророка, който аз съм натоварил. И ние някой път нямаме търпение да изчакаме. Нямаме търпение да направим това. Нямаме търпение да направим другото. И тогава той реши, че това, което той ще принесе, ще бъде жертва, благоуханна на Господа и Бог ще я хареси, ще я приеме. Ще я направи по правилата, както видя от пастора. Ще направи първото, ще направи второто, ще направи третото. Но Господ каза, бе, ти направи всичко по правилата, които си видял, но ти не си натоварен за това. И аз не мога да приема от теб тази жертва, защото имам слуга, който е натоварен за тази част. На Давид и всички останали царе, които са били някога, е трябвало да им се даде ясната задача, какво има да изпълняват и да вършат. Но сега Саул трябваше да спори, че това, което прави според неговото виждане е добро. Приятели, когато навлизаш в спор с Божията воля, трябва да знаеш, че ти ще бъдеш губещия. Да спориш с Бога и ясните му правила, трябва да знаеш, че си навличаш неодобрение Божие.
И ето, че пророка му рече: верно, че си сторил нещо, но това, което си сторил, не е редно пред Бога. Правиш нещо, правиш. Какво правиш? Нещо, което Бог не го одобрява. Колко ли пъти Бог не го одобрява? Купи си урок. В GSM-а го имам. Ела на молитва, аз ще се моля от вкъщи. Ела на събиране, аз съм при друга среща, трябва да отида там и там. Ами ела тук да помагаш, не мога, брат, неудобно ми е, нека някой друг вместо мен. Непрекъснато правим неща, за които знаем, че ни превръщат в плява. И тогава, когато ти си плява, Бог няма как да те ползва за зърно. И ако не си зърно, нямаш място в небесният хамбар. В небесната житница ще има само истинско зърно. Зърно, което е пълноценно. Зърно, което наистина е зърно, а не имитация на зърно. И тогава 23 стих надолу Библията ни казва какво се случва. Защото непокорността е като греха на чародейството. Това казва пророка на царя. И упорството като нечестието и долопоклонството, понеже ти отхвърли Словото на Господа, то и Той отхвърли тебе да не си цар. Чакай, какво зло сторих? Аз принесох на Господа жертва. Непокорността е като идолопоклонство и чародейство. Има ли непокорни брати и сестри? Семейства непокорни? Караш ги на църква? Хиляди оправдания, жените, да ме чуят много внимателно. И аз много пъти ми се налагал да питам братя: брате бе, защо си сам на църква? Жената нещо не иска да дойде, с децата се занимава, нещо малката, голямата. И накрая, брате, и малката, и голямата, заедно с теб, ще бъдете плява. И това е целта на дявола, да сме доволни, да мисля, че щом съм аз тук, ами няма проблем, че няма съпругата ми. Щом си ти тук, не е проблем, че го няма съпруга ти. Щом вие сте тук, не е проблем, че децата ги няма. Това са пълни грешки. И дявола няма да е доволен от това само да ни държи някъде настрани, но все това ще ни накара да вършиме грехове, с които ние ще опозорим Христовото име. И много от вас знаят, които са си стояли и стоят у дома, че накрая считат, че вече не трябва да идват на църква, защото са сторили грехове, според тях непростими вече. Продължаваме с стиховете. Тогава Саул каза на Самуил: съгреших, защото престъпих Господното повеление и твоите думи, понеже се обоях от людите и послушах техния глас. Някой накара царя да вземе решение. Обаче царя знаеше: аз съгреших, ама бях притеснен и послушах гласът на хората. И някой път хората: абе, хайде да направи това, кажете на пастора. Абе, кажете му на пастора, кажете му на пастора, кажете му на пастора, ако пастор отстъпи, ако някой от християните отстъпиме, защото хората говорят, може да стигнем до грехове, приятели. И след това Бог да отхвърли народа си, защото ние сме се подвели. Съгреших пред Господа, защото послушах народа. Послушах ги, а те ме накараха да върша неща, които Бог не ме е натоварил да върша. Бог не ги искаше от мен, но ето моето упорство и моето самодоволство бяха достатъчни, пък да кажа, какво лошо има в това, че само Бог чрез пастора ли говори, само Бог чрез пророка ли ще има последната дума. И тогава Библията продължава да говори. Сега прочет 25 стих. Прости, моля, съгрешението ми и върни се с мене, за да се поклоня Господу. До сега какво е правил Саул? Нали е принесъл жертва, нали се е поклонил? Ама сега казва: моля те на пророка, прости ми, дай да се върнем пак, дай ще направим същото от началото, дай ще се поклоним на Господа и Бог дано да чуе този път молитвата ми. Тогава обаче Библията казва: а Самуил каза на Саула: няма да се върна с тебе, защото ти отхвърли Господното Слово и Господ отхвърли тебе да не бъдеш цар над Израиля. Няма да се върна с тебе. Доволните християни считат, че тяхната молитва е чута.
Считат, че това, което правят, няма нужда друг. Защо пък другите? Аз също мога да свърша тая работа. И ето ги моментите, когато някои хора считат, че могат да направят същото, както този цар. През седмицата едно момче ме среща, ако е тук, нищо лично, уважавам го, но е светско момче и ме пита. Брате, абе роди ми се дете, искам да го благословиме в църквата. Сега мога ли да пусна алкохол на площада, ще играем? Иска разрешение от мен да му кажа, бе, върши грях тогава, давай. И аз му казах, брат, вместо да дадеш алкохол, я купи памперси на детето. Купи му храничка да си има доволно. Почерпи, но не си харчи парите. А добре, друго да те питам. Ако дойдат дома бабите, ако искат сега да направят там, нали, знаеш там да го мият у солта, у варта, у... и почна да говори сумати неща, какво да правя? И аз му казах, брат, ако искаш Бог да благослови теб и дома ти и бебето, което Бог ви е подарил, направи това, което Бог ти казва. Не се занимавай с тия бабински неща. Завършихме разговора. Тръгнах си. И през цялото време си мислех, какво ли сега ще предприеме да направи този мъж? Не зная. Не съм чул скоро за бебета да с колите да фърчат. Искам да питам адвентистите от седмия ден, доволните християни, редно ли е пред Господа така да изписваме децата ни от родилния дом? Питам. Защо вървим срещу Божията воля? Къде е скромността на Божият народ? И после Господи благослови, ни искаме в църквата. Питам. Идват в църквата и плащат да ги снимат. Къде е скромността на Божият народ и верността? Свършва тук и зад навън. Игри, като в Моав. Доволните християни подценяват истината до ента степен. Доволните християни считат, че това, което вършат, не е грях сега. Не е грях, ама вътре в сърцето им говори, че е грях. Знаят си го, че не е така, но все пак те са достатъчно горделиви и доволни, че и това, което ще вършат, ще впечатли махалата и хората. На времето, тези, които сте по-малки, нищо не знаете. На времето слагаха дори кошчето отгоре на колите. Кошчето, което беше направено от един невероятен, как да го кажа, кошничар, с невероятни плетки правеше, познаваха го като шапката. Така му викаха на човечица. Слагаха кошчето отгоре на колата, отзад същото, редът се, сега малко по-така пишно го правим, но все пак хората да видят, че се ражда едно дете, дано да ме извините, нищо лично, в дом на глупаци. Защото още от родилното почват с глупости да го занимават бебето. Бебето вместо да си почива, те го въртат на площада. То капне, няма силички. Аз не знам като порасне, що не им се скара. Да пита баща си, каже, татко, ти къл имаш, как можахте да ме държите на това топло време отвън? Как можахте толкова силна музика да заглуши ушите ми? Как можахте да се отнасяте така с Божията воля? И въпреки, че знаем, какво правим? Вече е модно, скъпи приятели, така, защото светът диктува. Е, не е грях, мога да принасям жертва. Но след това казва, бе, моля те сега, върни се да се помолим. Дано Бог няма да стане. Господ не е за подиграване. На Ева и се видя добро. И до ден днешен на много Еви им се вижда добро. Да правят неща, които Бог няма да удобри. И някои хора забравят, че като са християни, че трябва да скъсат във всички направления със света. Скоро видях една сестра гол облечена, как да го обясня вече, не знам точно. Питах една жена какво е това облекло или прическа ли беше, не помня точно какво ме говори, шик-шак-сон ми каза. Шик-шак-сон, по-старите се смеете, може би го знаете. И аз казах, не знам какво е това, ама е трагично.
Смешно е, защото, скъпи приятели, Божият народ не осъзнава, че застават пред Бога. Или ще бъдат пресяти, или ще бъдат прибрани в небесната житница. Във Второзаконие 12 глава 8 стих четем. Предупрежденията на Бога са предупреждения днес и за нас. Второзаконие 12 глава 8 стих. Внимавайте, заедно да го прочетем. Да не правите никак, както ние днес правим тук. Всеки, каквото му се вижда, добро. Да не правите това, което ви се вижда, добро. Защо? Нищо лошо не виждам. Аз не виждам, не виждам. Приятели, грехът се крие много пъти. И ако ние не виждаме внимателно, после ще ни ободе очите, но ще бъде късно. Ева видя дървото и не видя проблем там. Ева не видя нищо застрашително в това дърво. А тя имаше Божите думи. Не дей даже да се доближаваш до там. И жените знаят. Не отивайте пред витрините, където се рекламират и предлагат роклички толкова неизгодни, неудобни пред Бога. Обаче жените казват, такава е модата. Бог няма да те пита каква е модата, а ще те пита какво е решението ти. Приятели, ще минем с оправданието днес, но дойде ли времето Бог да се завърне, няма да минем с оправданията си. Или правиш, или не правиш. Достатъчно беше Ева да реши да си позволи да пипне. И това обърка целият ти живот, и нейния, и нашия. И един родител може да обърка живота на целия си дом. Неспособни да се покорят. Те смятат за добро това, което на тях им се ще, а не това, което Бог изговаря от устата си. Всяко непокорство е съюз с неприятеля. Непокорни ли сме? Ние се съузяваме с Сатана. Ние ставаме негови приятели и съюзници и тогава избутваме Христос от сърцето ни и ние не сме негови. Когато Саул бе изобличен, царят прибави към бунта си упоритост. Ама защо сега да не направим това? Защо да не направим това? Ела, моля ти се, няма да стане. Не, трябва да дойдеш. Не бъдете подобни. Няма друга стъпка, освен това да се покаем. Саул бе доволен от себе си, но Господ не беше доволен от него. Християните днес сме много доволни от себе си. Всичко, което вършим, е невероятно. Толкова сме доволни от себе си вече, че ние нямаме нужда нито от Христос, нито от църквата, нито от богослуженията, нито изобщо имаме нужда от дяконите, от старейшините. Нямаме нужда. И когато отида да ги потърсят, и когато аз отида някой път на посещение, сестрове, как е вярата? А, пасторе, много се моля. Много се моля. Да знаеш, по цял ден се моля. Обаче, като видиш живота ѝ, срещаме една сестричка, много духовна. Обаче, горката забрави, че носи обици и е смела, ходи. И аз казвам, сестро, здравей. Пасторе, здрасти. Как е моята сестра днес? А, добре, казвам, не си добре. Защо? Казвам, много хубави обици днеска служи. И знаете ли, кое беше оправданието? Да не ги изгуби. Трябваше да си ги сложи. За да се прибере с тях вкъщи и там ще щяло да ги свали. И аз си казах, сестро, самия факт, че още имаш дупки в ушите, а не са се запушили, вече не са зараснали, показва, че ти стоиш настрани. Не, пасторе, не е така. Повярвай ми, леле, ти знаеш как обичам Бога. И говорихме и накрая каза, пасторе, моля те, много ме срам, не ме засрамвай повече. Казах, сестро, извинявай, ако те е срам. Ама мен ме още повече срам, че аз трябва да ти го кажа. И тогава и зададох един въпрос. Мъжът ти знае ли за това? Питам братите и сестрите, доволните християни, знаем ли за семейството ни какво върши? И какво от това? Приятели, според Библията,
украшенията, независимо, може от камък да са, да не са от злато. Може от дърво да са, от клечките отвън. Почваш ли да се кичиш с тях? Те се превръщат в идол. Идол, запомнете го. Идол. Много хора викат, ей, златото, не златото. Може и бакър да сложиш и тенекия да вържиш. Той е идол. И Библията ни каза, че народът Господен върви по пътищата на непокорството. Хората започват да отбягват библейската истина и тогава църквата им става антипатична. Не им трябва да се подчинят, защото те самите са били доволни от себе си в това подчинение, което са отдали на Господа. Са убедоволен от себе си. И хората на последното време ще бъдат доволни от себе си. Богат съм, забогатях. Знам всички библейски истини, като почнеш от първи урок та до 28 урок. Имам си всичко, хамбари, задоволен съм с всичко. Адвентистите никак не сме за отхвърляне. Хитри сме достатъчно, че можем да объркам и оплетем всички. Но, приятели, забравяте, че всичко, което правим, върви срещу нас. И дявола упорито ще ни остави да сме доволни от себе си. Трябваше да отидем на изпит. И аз бях доволен от себе си, че знам. Бях ученик. Бях прочел няколко страници и това ми беше достатъчно. Е, какво толкова има? Ще се справя. И когато влязох за изпит, знаете ли кое беше интересно? Сега по-големите се сещате. Не ни даваха тестова работа. На времето беше по-така сложничко. Малко, ти си първа група, ти си втора група, ти си първа група, ти си втора група и аз почнах да потъвам, защото на втора група това, което и се падна, ама никак не го четох, защото счетох, че това, което съм чел, е достатъчно да знам. И знаете ли какво се получи? Писах каквото писах, но после навън дойде оправданието. Не трябваше така, ама аз се подготвих, ама те са несправедливи, защо ни дадоха тия задачи? Защо това? И всички бяха виновни, само аз не бях. И накрая трябваше да потъвам още. И накрая отгоре пишеше слаб. Слаб 2. И нямаше как да се оправдая. Бележника ми беше слаб 2. И аз помня колко горчиво бях разочарован от себе си. Дадох сили, но недостатъчно. Бяха още малко нещата да подреда и може би щях да имам поне 4. Но сега и тройка нямах. Пишеше слаб 2. А това означаваше, не си се справил, и ако така продължаваш, и ако изкараш още подобни оценки, ще останеш да повтаряш. Приятели, да питам ли в църквата, ще останат ли някои да повтарят? Да слушаш Божият глас, често пъти е невъзможно, но за онова, което ни диктуват нашите грехове, сме винаги готови и активни. В Библията ни се казва, че има случаи и трябва да завършваме. Има хора, които са отивали в църквата, за да могат да покажат собственото си доволство. Влизат в църквата и се молят. И Библията казва, влязоха в църквата двама души. При нас влизат по 500, по 600. И почнаха да се молят. Единият какво правеше? Боже, благодаря, че аз. Добре, че аз. Аз давам. Много давам. Давам, бе. Толкова давам, че даже от копара си отделям. Доволен. Има ли такива хора, които много дават в църквата? И това им е достатъчно. Доволни, доволни, стига им е. Небето е отворено за тях. Обаче Бог не се впечатли от даването му. Защото той се сравняваше с другите. Пасти да ядат пред мене. Аз къде съм, те къде са? Аз съм на ония ред, те са на другия ред. Обаче този, който не беше доволен от себе си и осъзна в Божието присъствие колко ниско стои, удряше се в гърдите и казваше, прости на мене грешника. И тогава Исус казва, истина ви казвам, че един от тях излезе оправдан. И кой беше той? Доволният или недоволният?
Моля? Адвентиста ли чух? Приятели, ние трябва да знаем, че докато сме доволни от себе си, ще бъдем винаги противоречие с Божията воля. Винаги ще бъдем в противовес на това, което Христос говори. Откровение 3 глава 15 стих точно това ни казва, че опасността в краят на времето е много християни да живеем с мисълта, че това, което правим, е достатъчно за небето. Бог няма да иска повече. Нека да го прочетем 15 стих. Зная делата ти, че не си студен, нито топъл. Дано беше ти студен или топъл. Проблем. Доволен от себе си. Обаче казва, бе, знаете, ни си такъв, ни си такъв. Ни си напред, ни си назад. Ни адвентист, ни светски човек. Къв си ти? Какъв си? Ей, приятели, доволен съм. Е, това съм. И ако сме доволни от себе си, тогава, приятели, ще видим, че тези хора, които са доволни от себе си, те имат много външни прояви. Много външни прояви. Те невероятно цитират Библията. Те цитират Библията. Те са невероятни в поднасянето на Словото. Те са невероятни в разбиранията си. Даже имат философски виждания по въпроса. Но когато ги говориш за духовността, те просто са слаби ученици. Библията ни предупреждава, че тези, които ще останат отвън, са хората, които, приятели, не са били внимателни. Но Библията ни казва, че онова, което ние трябва да знаем е, че грешките, които допуснем от доволство в служенето си, често пъти ще бъдат грешки, които ще изпътят Христос вън от нас. И Библията казва, че адвентиста в краят на времето ще има един проблем. Твърде време ще стои Христос вън от сърцето ни и ние няма да се сетим за Него, защото вътре ще искаме да сложим жито, имоти и пари, но никога Христос. Ние имаме невероятна истина, но тя не е живяна от нас. Представете ли си един квартал, ако има адвентисти, които са истински да живеят истината, как ще се почувстват, какво ще бъде? Да завършим. Горделиви и опърничави. Те обеславят Бога с живота си и решенията си. Горди и себедоволни. Те са бдителни, но обичат да се хвалят и хората да ги ласкаят. Евала, брат, евала. Голяма работа си. Голяма работа си. И човека се чувства доволен. И като отидеш на посещение, той не очаква от тебе да му кажеш, брат, не така. Само да му кажеш, като направи това, скоро слушам да си говорят момчета, които пеят. И единия казва на другия, абе казва направо като запея Орхан Мурат. Направо казва Орхан Мурат. Посмях се, защото го познавам кой е Орхан Мурат, все пак нали, от нашето време. Но беше ми интересно, че беше достатъчно да го лаская други и другият беше доволен. Доволен. И сега може би тази вечер някой ще ти каже, чух молитвата ти. Казаха ми за тебе. Направо, знаеш каква молитва направи. И ти почнеш вече да си кажеш, ей, аз мога така да се моля, че да се впечатлят хората. И няма да забравя, един път помолих се по най-обикновен начин. Но една жена много се впечатли, много се впечатли. Слизам от амвон и на вратата ги изпращам хората. И така донесе ми листче и ми казва, пасторе, моля те, отдели ми малко време. Искам тая молитва, която сега се помоли на вона, да ми я запишеш. И аз казах, абе сестро, знаеш ли, че не помня точно за какво се молих. Не. Много хубава молитва. Такава молитва. И аз искам да изрека. И някои се стараят да са доволни от молитвата им. Хората да чуят. И аз помня, няма да забравя, дали ще е грешка, че го казвам, да ми простите, но на тези редици отпред седяха бабите, наречени шамиярки. Помните ли това време? Помните го. И аз бях само на около 18-19 години, помня. И трябваше да се моли. И една баба се изправи. Баби, да сте ни живи, здрави, нищо лично, обичаме ви. Обаче тя
искаше да впечатли църквата. И почна да се моли. Ама много дълго за да се моли. И вече няма какво да каже. И почна. Боже, благослови миньорите. Въглищата. Въртеше и накрая каза, моля те, по-малките не знаят, но тези, които са по-големи, бурканите и месото в тях. Няма да забравя тая молитва. И докато тя се молеше, от дълга молитва една баба падна върху печката в края. И се запали косата, едва се оправихме. Някои хора са впечатлени от себе си. Считат, че това, което правят е достатъчно и Бог се впечатлява от молитвите им. Но, мои приятели, проверете себе си и ако сте доволни, не е християнски Христова черта в нас. Дано Бог ни благослови и да ни паси. Да погледнем истината и да знаем с последния стих. Искам да завърша с стих. 1 Коринтяни, 11 глава, 31 стих. 11, 31, 1 Коринтяни. Но ако разпознавахме сами себе си, не щяхме да бъдем съдени. А ако можехме сами да разпознаем колко жалки сме, ако проверявахме по-често себе си, нямаше да се стигне да стигнем до тук. Дано Господ да ни помогне да проверим себе си и ако сме доволни, да помолим Христос да ни прости и да ни помогне да бъдем по-критични, да бъдем доволни единствено от Христос, а не да се впечатляваме от себе си. Амин. Сега ще поканя брат Сашо само да ми донесе тези свидетелства. Между нас има деца, които са завършили детският библейски курс. Нека да дойдат тези дечица тук, каня ги веднага да се качат. Ето тук, че едва вляво минете. Сестра Юлка се е постарала да им предаде библейските истини. И ние знаем, че онова, което оставиш в сърцето на децата, докато са малки, те не ще се отклонят от пътя, дори когато остареят. Така, има едно дете, което не присъства явно. Тони Кирилов Славчев. Точното не присъства, добре. Данчо Вероников Митков. Честито сине, Бога те благослови. Голям да порасеш и да станеш като Чичо Бисер. Лоренцо Руменов Шипаров. Честито чедо, Бога те благослови. Голям да пораснеш и да станеш старейшина в тая църква. Анжело Трайчев Боянов. Бога те благослови, чедо, да си не жив и здрав. Голям да пораснеш и да станеш църковен съветник. Определихме ги вече. Сега ще помоля църквата да имате предвид, че всяко дете, което се учи в църквата, според Божията воля, ако на време подадем ръка и им помогнем, те ще пораснат при Христос и ще бъдат спасени заедно с семействата си. Приятели, понеже нашият хор има да пеят песен, децата нека да седнат там, че изчакат малко, ще чуем първо песен, след който ще се помолим с тях, за да завършим.
Сега ще помоля да се изправите. Брат Александър Драганов също да дойде. Децата да дойде тук до нас. Ще завършиме с молитвата на брат Гошо и след това с молитвата на брат Александър Драганов. Нека децата да дойдат тук. Корени, чете, чедо с мене сега. Ама тук по-назад. Ела. Замолени сме да се молиме за Сашов, Александров, за нашия брат. Споменявайте се във вашите молитви. Нека се помолим. Създателя мой, благодарим ти отново в твоя молитен дом, че сме. Благодарим ти, че ни даваш благодатно време за спасение. Благодарим ти, че ти имаме като наш спасител и наш ходатай. Моля ти се, татко, малко или много, винаги се грешаваме пред теб, затова те моля, прости ни. Моля ти се, дай ни сили да вървиме в твоя път. Наистина тази вечер, която сме слушали, да си взимаме нуждата поука от този слово, татко. Моля ти се, подари ни здраве, сила да бъдем вечността с теб. Моля ти се, благослови нашите деца, нашите семейства, нашите близки по сърце. Благодарим ти, че ти имаме като нас Спасител. Моля ти се, дай ни сили да стоим до идването ти. В името ни Исус. Амин. Боже святи и праведни, от сърце и душа ти благодарим за всичко, което прави за нас грешните хора, татко Исусе, но от сърцето ти и душа ти благодарим за децата, които ни подаряваш, Господи. Моля от сърце и душа да ги благословиш в техната младост, моля те да ги ръководиш, Боже мой, а на нас, които сме по-големи, моля те помогни, Господи Исусе, да доведем още деца и нашите деца, татко Исусе, при тебе, за да може, Господи Исусе, радостта да бъде пълна на всички нас. Боже, моля те сега от сърце и душа да ни разпусне със силата на Святия си Дух и моля те през цялата седмица да бъдем ръководени от теб и от твоя благ Дух. Боже мой, помогни ни в трудностите, заради Христос те молим. Амин. И пастор ще се помоли. Боже небесен, моля те за тези деца, които са завършили детският библейски курс, да ги благословиш, Господи, в тяхното детство, да ги помажеш със Святия ти Дух, като им дадеш сили да продължат напред, да те търсят и следват. Боже, моля те, когато пораснат, да им помогнеш да стоят близо до тебе, като твои верни синове и дъщери. Нека благословенията, Боже, почиват на дечицата. Нека родителите им бъдат благословени, Господи, заедно с тях. Нека в домовете им да има мир, нека в домовете им да има спокойствие. В името и заслугите на Исус те моля, благослови и сестрата, която ги е научила на библейската истина. Нека животът им, Господи Исусе, бъде истинско благословение чрез Христа. Амин. Може да слезете там сега.